моля слушайте Венцислав Бъчваров! Breaking news, every city across America is feeling the effects of the recession. The American people are looking for a sign of change. From city to city, black and silver American flags are popping up as a symbol of that change. Record high gas prices, staggering unemployment rates, foreclosure, people getting... When they see me out in traffic, they say Jeezy on some more. Send them player haters running straight back to the dealership. Me, I'm in my spaceship, that's right, I work for NASA. Just know that this is not a fraud. Call that my bodyguard, call that thing your bodyguard. Yeah, that's my bodyguard. Wore a lot of jewelry, young don't do security. In the napkin, harder than a dinner plate. If you want it, come and get it. You know I stay super straight. Ran up in my spots, and now I'm working out the Super 8. Know you hungry, come and get a super plate. Y'all sing happy birthday, yeah I got the super cake. Уважаема публика, нека видим и кой ще бъде неговият опонент в червеният ъгъл. Моля, посрещнете Виктор Игнатов! Уважаема публика, в синият ъгъл на 21 години от Бургас, състезател на спортен клуб Армеец София, с треньор Марио Кирилов, 10 републикански титли, вице-европейски шампион и със световна титла по муай тай при юноши. Моля, посрещнете Венцислав Бъчваров! В червеният ъгъл на 19 години от София, състезател на Академия Антон Петров, балкански шампион по муай тай. Вашите аплодисменти за Виктор Игнатов! Рефер на тази среща ще бъде Руско Турманов Роко. Здравейте, уважаеми зрители! Започваме с сблъсък в муай тай и то какъв. Тук вече виждаме и противопоставяне на две треньорски школи. Марио Кирилов също, Антон Петров. Едно негласно съревнование посредством техните състезатели. Разбира се, Виктор Игнатов и Венцислав Бъчваров споделиха, че са подготвени по възможно най-добрия начин за тази среща, за да покажат най-доброто, на което са способни. Видим сега. И ще имаме възможността да се убедим и с очите си, че това е така. Последни надъхващи думи от Антон Петров. Разясняване на правилата, разбира се, от Руско Турманов, след което вече ще пристъпим към действие, към екшен. Голямата новина
пристигането на Конор Макгрегор в България специално за Max Fight 56. Нещо, което едва ли преди няколко години сме си мислили въобще, че е възможно да се случи. Начало на битката, начало и на сблъсъците от основната карта. Бъчваров в синия ъгъл, Игнатов в червения. Разполага с малко по-дълги крайници. Бъчваров, дали това ще се окаже от определящо значение за него. Сега пробва да пласира ляв кик в тялото. Получи обаче ляв право в лицето си, макар и маркиращ. Сега мощен десен хай-кик в главата на Игнатов. Все още в началото и двамата състезатели са по-свежи, така че силата на ударите сигурно ще бъде респектираща. Ето още един кик. Той беше хванат и с двете ръце от Игнатов. Това е причината той да не се окаже в неприятна ситуация. Сега атакува интересно съперника си. Получава предупреждение от своя ъгъл да не се бори и да внимава какво прави. Притиснат към въжетата, нещо, което едва ли се нрави на младия Игнатов. Ще се постарае той да се измъкне по възможно най-бързия начин от захвата. Свалил е ръцете. Бъчваров доста по-предизвикателно, тежко попадение. Какво се случи? Падна гумата от устата на Игнатов. Получава веднага указание от Марио Кирилов на Венцислав Бъчваров за това, което направи и какво трябва да стори сега. Вероятно съвета е за атака, докато е все още разклатен съперникът му. Вместо това се хваща в клинч Игнатов. Ще го търси сега на своя ред възможност да атакува. Дали няма бъркане в тясното око на Бъчваров. Сега държи ръкавицата си върху цялото лице на Бъчваров. Точно пред мен бяха двамата, така че можех да видя какво точно се случи. Отново захват между двамата. Това е начина на Игнатов да забави темпото. Тежко попадение с лявата ръка сега за Игнатов. Зачерви се дясната част от лицето на Бъчваров веднага. На база това, което виждаме в първия рунд, може да заключим, че голямата сила на Бъчваров в срещата ще бъдат киковете, без значение дали такива мощни, каквито сега видяхме в тялото, или насочени високо горе към лицето на Игнатов. Броени секунди остават до края на първата част. Така ли ще завърши и без една последна финална акция на някой? Двамата по-малко от 10 вече са секундите. Сега ще чуем сигнала. Още един мощен кик в тялото на Игнатов. Фронт кик след това. Добър ескиваж на Бъчваров в точния момент. Тук някъде, точно с финала на мелодията. Двамата се насочват към ъглите си. Това, което може да кажем на база видяното, е, че със сигурност голямото оръжие на Венцислав Бъчваров са киковете. Успя да пасира той два зверски хай-кика. Игнатов опита да изгради стратегията си на база акции с ръцете. Ето сега виждате някои от избраните моменти. Вероятно ще видим и този ляв кик, който разклата сериозно Игнатов. Ето, тук някъде. След като се разделиха двамата. Ето го десния, изпадна дори и гумата. Указанията, доколкото виждам от Антон Петров, са за оставане на размяната в стойка и залагане на игра с ръцете. Точно това, което до момента показваше Игнатов всъщност. Как ще се предпази от киковете на Бъчваров. За мен лично това е въпросът във втората част, начало на втория рунд. Пак са малко по-свалени ръцете на Бъчваров, по-предизвикателно. Възползва се Игнатов незабавно от този факт. Бие едновременно десния прав с десния лоу-кик. Игнатов не разчета добре действията си в конкретната ситуация. Сега късмет за него, че не се натреса на левия прав.
Пробва подсечка Игнатов, точно пред погледа на Руско-Турманов. Ако се прехвърлят в кръга на шегата, ще мога да ви кажа и дали са си в категорията. Паднат някъде около моята позиция. Връща ги в центъра. Арбитъра. Срещата продължава. Определено изпитва затруднения Игнатов с това да се справи с тежестта на своя съперник. Поне така изглежда. Сигурен съм, че подготовката е била проведена подобаващо и от Игнатов и от Бъчваров. На този етап обаче, може би и заради касираните попадения, Игнатов изглежда малко по-зле кондиционно. Още един захват в клинч. Какво се опитва да измъкне от ситуацията Игнатов и защо продължава да търси клинчовете? Това е може би въпросът в конкретната ситуация. Опитва да качи коляното високо към областта на ребрата. Закачка между Антон Петров и арбитъра. Спадна отново гумата от устата на Игнатов. По-малко от минута вече до края на втория рунд. Още веднъж опит за хай-кик и още веднъж и двата пъти беше през ръкавиците на Игнатов. Започна да хваща ритъма на игра на съперника си Виктор Игнатов. Страхотен фронт-кик, който обаче според арбитъра е бил на границата на позволеното. Нещо, с което трябва да бъде адски внимателен Бъчваров. Още един хай-кик, междувременно високо към главата на Игнатов. Да, може би ако беше ММА, можеше да направи преход към този триъгълник на ръката. Бъчваров. В случай обаче говорим за Муай Тай. Високо вдигнато дясно коляно директно в главата на Бъчваров. Чудесно попадение. Реагираха и Петров и Синевирски от ъгъла на Виктор Игнатов. Край на втората част. Сега някой от най-интересните моменти от тази част. Изпадналата за втори път гума от устата на Виктор Игнатов. Хай-киковете от Игнатов и вероятно ще видим сега вдигнатото коляно високо към главата на Бъчваров. Това беше в самия край на рунда. Но реално беше една от най-чистите ситуации за Виктор Игнатов. Надъхващи думи от Марио Кирилов, тъй като става въпрос за третия заключителен рунд и тук някъде вече ще се реши спора между двамата. Кой има предимство? Сериозна рана се отвори на главата на Виктор Игнатов. От тук, от моята позиция, мога да ви кажа, че няколко сантиметра. Сега вече има ясно очертана цел пред себе си Бъчваров. Кръвта продължава да се лее. Ситуацията със сигурност не е особено добра. С Виктор Игнатов сега прихвана кръка на съперника си, го събаря на пода. Няма да се даде толкова лесно Виктор Игнатов.
Опитва се всячески Бъчваров да затвори в ъгъла Игнатов и да не му позволява да се мърда. По-скоро обаче при увеличената дистанция Бъчваров е този, който има предимство. Това е причината Игнатов винаги да се опитва да скъсява дистанцията, да има по-близки атаки, както сега с дясната ръка. Още веднъж вдига добре коляното към ребрата на съперника с Игнатов. Още едно попадение, аплодисменти от Антон Петров. Имаше инструкции за още едно попадение с коляно. Не успя да го направи Игнатов. Вместо това получава комбинация сега в тялото си, завършила с пушки. Още един тежък удар в областта на стомаха. Точно около пъпа бие апъркътите в тялото Бъчваров. Още веднъж прихванат крак на Бъчваров. И пак този клинч, който изхуби голяма част от енергията и на двамата. Последни 10 секунди. Мърваши в главата на Игнатов. Иска да завърши силно Бъчваров, за да убеди всички, че заслужава успеха. Дали не извади и гумата от устата. Изплю своята Игнатов и сега двамата очакват решението на арбитрите. Слушай. Ти си повече от страховете и съмненията си. Защото истинският успех е да продължиш тогава, когато всички други се отказват. Фицбол. Believe you can. Още веднъж някои от ключовите изпълнения в срещата. Може би разполага с лек превес Бъчваров, но разбира се, не изпреварваме събитията, оставяме съдиите да се произнесат. Сега ще научим какво е окончателното им решение. Уважаеми дами и господа, в тази битка съдия номер 1, 30 на 28 син ъгъл. Съдия номер 2, 30 на 28 син ъгъл. Съдия номер 3, 30 на 27 син ъгъл. Победител Венцислав Бъчваров! Победа с единодушно съдийско решение за Венцислав Бъчваров.